Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Лавко 98 и това е четвърти епизод от Minecraft Triple Survival. И аз съм Роналдо 77 и отново съм тук. И здравейте, аз съм Eliminated. И започваме с четвърти епизод. Както казахме в миналия епизод, вече ще... Това здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм... И днес ще направим кой епизод от... Четвъртия. И в този епизод сме си казали да направим филма. Абе, Мони, че Елиминейте снимаш ли? Да, аз... Дай ми бисквита бързо, бе! Кое искаш? Сипита. Какво казваш? Няма и днес за един ми човек. Аз имам мелон си. Аз нямам нищо. Ари ще умра, бе! А, храна ли искаш? Да, бързо. Аз ще имам за бамбук. Добре, ти отидеш за бамбук. Така, сега трябва само да направим малко ограде. Чакай. Нямаме дърво. Имаме, аз го взех и го оставих сега. Чакай сега. Фермата направо ще е от 3 реда по 5. Добре. Как ти кажеш? Шефе. Така, 3 реда по 5. Чай, сега трябва ми още 2 семена. Точно още 2 семена. Ще е епично кошче. Yeah, аз го видях отгоре. Трябва да взема още 2 семена. Ето нямам клей. Нас клас имам клей, може да си направим такива тухли. Но да. Сега много ни трябва, чакай се. Ребе, няма ли едно семе? О, искате ли да набера тикви? Не, не ми трябва. А, чакай се. Като това коста не е. Аре, че кош не съм намерил бамбук, бе, като... Чакай, аз трябва да сменя текстурата. О, е, бу. Маля се, значи, после... Мале, човек не знаех, че това е от текстур пака, защото сега вече снимам с 60 FPS. Именно... Абе, Наси? Да? Аз снимам 20. Да? Да, кажи моето момче. Абе, може да ми смениш мода, че тук като намиря. Няма що мина айтемс. Не е човек за едно от 3 налика, че ми се бъгнал. Ото бък? Абе не бе, не дивеш, защото аз после трябва докато намеря. Арвина, арве! Какво ще правим с тук? Аз ти чух за човек, той имаш или команди. Трябва да се направи кофе, чакай. Аз тя в мината. Мога. Аз ще направя кофе, чакай не дей бе, кова мина. Аз ще му търся в мината, чакай, тези взема торч. Фото лукър, има че ли кирката бе? Държах и изведнъж ми изчезна. Съм се холя. Така, аз ще започвам. Аз ще започвам. Ето. Уда бък, сега ми ги няма и трите. Вижте какъв бък. Е, тука само. Е, само се. All I do is dig, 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 no matter what. И си намерил съм само три. Така, с бамбук. И бъда. Ето, това е ранаре. All I do is dig, dig, dig. Трябва ми дърт. Къде ни е пичната мина, бе? Трябва ни дърт. Пичо е. Значи, нас кога ще търсим мина, но ти кам ще намеря диаманти. Супер фен. Хубаво. Това сякото ме стенци, бе. Аре, бе, няма... За пръв път ми трябва дърт и точно сега нямаме. И ще си сменя тъй кърт, пока да ми господа. Дай ми се лопата, бе. Да ми господа. Как? Да ми... Бега си нещо, че някакво... Тук е лято, пък тук е зима. Опа! Ха! И влязах, мадафака. Той е бък, бе, човек. Беше влязах през зимата. Гасти. И бати, кирка да човек на спрака. Много ма радвам. И... Тук е от дънджона, обаче. Аз ще продължа да се го търся. Ай, хора, как се вземат той лед? Чекайте този смело. Ой, какво се чуят така? Нас е... Монто е! Не, бе, не от мен, чакай. Нас е пак ли пърдеш? А не, не. Така
Не от мен, бе. Ахо. Ой. Някой знае ли как се взима лед? Не. Нали на Кречева го има? Може от силката учи. Тоест? Кирка силката учи. Тоест, смисъл като чубиш, например, 100... Нас е бързо на Кречев му пусни, че... Добре. А, не, чакай малко. Чакай бързо да убира бамбука. Че... Абе, са ли си на... Ще умра... Не бе, човек, нямам бучета, до сега бягах, дай. Нас е бързо, дай. Защото нямам храна. Ами не бе, мъч се служи. Абе, човек, нас е. Дай, брата. Граз, буес. Защо направи се сам, бе, човек? Нямам ту меня, тим же, кадах че вече. Еми от команда. Аз де да знам как бе. А човек пиша го, то нищо не става, бе. Стара. Стана, бе, мина. А, добре. Нас па съм в мина. За ко? Е, тук на САЩ, той са на 9 левела. Не знам, мая, кирка ли е? Не, 100 нормале. Ой, да уздих, дига, мая, много. Пътало. Някой ще имаш телефон. Намерих 13 бамбука. О, мога сега пък дъжд, стоя за чуите, но ще го спрям, защото ме отразя. Хора, бързо трябва да сте при мен, за да легнем. О, че много бамбук. Човек, нас, а не. Значи, а как се прави тези команда? Кой бе? Командата. Ами, на коя начерта? Game mod? Да. Едно. По обичайния план звънят. Така. Едно, ама. О, бай, бейби! Така. Извинете, но ще се изключи телефона. Така. За да не ми звъни този дразнещ хомотип. Кота е баскетбол до начерта едно. Вижте колко са нещо. Ху. Макар че го рекламирам, няма нищо. Сега. Ой, значи. Хо, чай, че не ми стана. Гейм. Опа. Падна микрофона. Гейм мод едно. Да, гейм мод едно. Грас будеш чел 3.30. Там никъч. Хора, трябва... О, ни нямаме легла, бе. А, да, бе, са свичи, бе. Имаме едно лего. Ще седна върху него и ще заспа, но нищо няма да стане. Аз се качвам, не ми се прави мина, дами господа. Наско, от мината знаеш какво намери? Нищо. Четиран. Цец про. Yes. Ой, до издик. А на къде трябва да отида? Към къщата. Не бе. Да, всички ма гледка съм. Сериозно ли бе, Ицо? Гледи, не става! Пиша. Гейм. Мо? Да, ще му напиша. Ицо, ще се трябва да се изкачвам. Готово. И дами господа, умрях. Защо? И поради каква причина? Еми, защото ти падна грабо отгоре. О, наши благодаря, че бе. Човек накарва да летя. И не, и просто съм тъп. И не разбирам в майка. Не, бе, не, още съм снакъв. Да, телепорт. Имам 20 минути. Да си търся... А, торча. На къречето. Нека втор дойде при мене. Хора назад. А, не, нямай! Не бягай върху това. Добре. Гейм от едно. А, да, чай да го сменя. Ти следя пътя. What the fuck? Аз ще им пратиш ли мората?
Както меняте ми писание да. А сега съм на гей. Съм гладен, дай храна, дай храна. Искам храна. Като тук беше на тук. Къща, къща, храна, храна, къща, къща. Хоря, знамете за лагът, но съм отворил Sony Vegas, Camtasia и още хиляди програми. Е, тогава беше на майка му. Ко за майка ми? Не, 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 то съм. Как бе, е, тогава беше ме? О, е, ярост. О, че, загубих си кирката. Ярост. Саша, Саша, човекът... Моко е, бахте просто лице. Кой? Та ще рабия. Кой? Кове? Е, няма се чиствам и аз колко загубихме 3 диаманта. Заради тебе. Какво? Направо детето е. Загубихме 3 диаманта заради тебе, защото ги намери. Падна кощето. Ай, за... Абе, хора са... Тук ще са. Наша тук ще и ще продръснем, ти ми прати доминятим за 1-3-1. Чули? Чули? Е, нали аз трябва да спръклепа? Е, нали му... Нали момката снима, е? И, аз искам да снимам също, е. Стой... Е, мини ще влез скайпа и... Ай, чао хора, след малко идвам пак. Аз също. И здравейте, отново съм тук, мой млади падалани. Вау, човек, ти нали пак се чува си, бе, бах ти просто лице. Да, днес, наверно е. Да, бе, в моя клип. В моя клип ще бъде много повече хора. Така, аз сега трябва да направим някаква глупост. Ама ли там се чуваш, бе? Твоя клип пак се чуваш. А, не, не, не се чуваш. Не съм, нали го спрях? Е, нещо. Абе, някой трябва да отиде за такова. What? За бамбук ли? Аз чам. Не, бе, не за бамбук, за... Аз имам 20, бе, аз имам 20. Аху. За ето. Дърво. Мене, аз имам брат да пускам. Твой ги пускам вътре. Ние нямаме никакво дърво. Някой да ми измъкне от ти. Ау! Какво е този? Боже. Измъгни ми от тук. Ти си хипер просто, човек. Не! Добре, а? Падай, бе. Фермичката ми е готова. Сега трябва... Може ли още да снимам? Ой, е то хора, кой сега съм изчезал от сервера. Отвари. Ще падна. Ами, Саша, що ти се отвори много неща? Е, то после ще измъкна. Чай, че аз излявам първо. Yes. Аз Стив... Кипиш ли се? Да, но... Добре, бе, Мони. Ще играем по лошия начин. Каквото и нещо стана хунгър. Вкусно е, ще го изям. Значи не знам какво е с този забил текчер пак. Ах, хляб. Ти искав текчер пак си бе. Кака. А. Имаме една по... What the fuck? О, чуй, каш направи. Айде стига с тая майна. Събрах малко да бъде. Много е забавно. Запавни твой епизод. Аз не знам въобще какво правя тук, някакви мижен финтове. Абе, я не ми копирай фразите. Ооо, Саш се разгневи. Саш, защо си разгневен? А? Що да си иска да се изпърдя? Човек, аз тази високо направих, само че трябва да намерих. Ама ние не правим минаве, ние правим ферма. Еми аз към да напъсна. Как да направя ферма? Монтирахме. Ами ти тръгна да таковаш, да таковаш минат, аз кога да ти дам мелон сиц, ама. Ми дай ми ги кареса. Нас кой да сме. Еми аз така... Ари, мочи бе, Фернандо.
Аре бе, Роберто! Тихо бе, Фернанди! И поне съм Фернандо Торес, не като тебе. Роберто! Марио! Аз съм Марио! Роберто да Силва! Ай, за колко запомните бе? Аз тук правя Фернандо. И Марио! Марио! Аз ще тъпата фирма. Ами аз тук моята гиква е епична. Аре, този текстът пак не иска се слага тъпи метелица. И ще се сложа някой друг. Дами и господа. Ясно. Някой. Айде, скиф. Араба, да скайп. Имаме ли малко бон мил? Отчик на мен нещо не усеква. Пак не знам. Вие ми... Аз мога клип няма да окачам, моля. Що? Ми тъпе, човек, до сега не съм снимал. Еми, голяма работа, че ще направиш по-дълъг клип от нас. Кому е скучното? И така. Сложих си блескейп. Добре бе, мерси, че ми казвам. И пак е същото. Няма проблем. Ау! Ти ме тем вся, що ми са три? Ти сте има. Арве, Наско, дай аз да ти помогна, човек. Не трябва, че да вършиш цялата работа. Се измориш. Не смешно. Чакай, ето ти две кофе. Чакай. Аз ще направя една дупка, отиде за вода. Трябва отдолу е и под той да направим... Да, да направим... Почти ми направиш дупка, бе. Ей, тук отдолу бе, трябва да направим за поточе. За ко? Абе, ще видиш. Не, всъщност не е така. Абе, няма значение, ей тук... Къде да ги излия, бе? Ей тук отстрани. Чакай. Ей тук отстрани. Да, е, чакай. О, хора, не. Кво не, бе? Абе, не ми се разнима. Гачи мързала. Абе, как се казва, ми забе. Ари, разлей го. Там, а така. И сега трябва да го изравним. Дай ми другата кофа. А така. Бах, че изравнината стана. Чай ще направя безкрайни източник. Най-добре. Да, не са прочакаме ли мока, еше? Ай, тука някъде го направим, а там. Ай, тука, а така. Аре. Ай, гати безкрайни източник. А така, аре. Насе. Не. Баш пан пипа. Абе, ти пък само за Champions League ще мислиш, бе. Абе... Ами ай сега го правим, какво искаш? Абе, добре след този клип, искаш ли? Е, нали трябва да сме у някой. Не. Аз ко не реш ходим до Роза, бе. Да. Кво, бе? То ж ходите до Роза, бе, да стилвате. Да. Не бе, защо е? Да е тайно от тебе, защото... А, защото си купувате презервативи, не? Да. Добре. Ще сложа клипа за възрастни. Ще го сложиш. Ими ще го сло... Той че... То половината поколение от децата в днешно време, че ви знаят какво означава. Да, напред като мен деца са най-мало. Аз към пък сме едно от дърти, бе. Да, на 100 години. О, нашето... Нека проблеми имате, че дърти. Знаете, човек, този кач ми има текит. А? Има текит, бе. Един добър... Мисля, един добър профил, колкото моя. Смисъл... Има 28 клипа. Има кул БГ. Човек е... Играе текит. Нико. Ние на рождения ден на нас ще му купуваме Майнкрафт. Майнкрафт, да, да. Това искам от вас двамата. Да ми купите, да ми дадете по-точно 40 лева.
Не искам направо да ти купим. Абе, той е по карта и по банка. Знаеш колко е сложно? Какво значи 20 лиаци? 20 лиаци. И ще купим Майнкрафт и ще играе тикет. То знаеш какво, трябва да си купиш Майнкрафта. После има, Сашо, после има една програма, дето като влезеш нея. Там си пишеш, юзернейма и паролата и оттам влизаш в Майнкрафт и играеш тикет. Ама другият ти Майнкрафт оригиналния нищо не се променя в него. Смисъл? Смисъл, че той си обикновен Майнкрафт, а пък тикета се играе с програма, дето се въвежда. Хора, чувате ли? Ама чуваме, как пърдиш? Бих скъп. Айде, човек, мързмо! Човек, чувате ли колко пускам, бе? Не. Нямаме ли бомил, бе? Хасани? Не. Не. Арбе, човек, да аз нещо да направя, бе! Чегарон, чегарон. Ние сме готови, бе. Айде на минута да направи. Айде да продължим минута. Малко да копам. О, е! Шагарон! Знак шагарон. Шагарон, макарон, багарон. Аре, ела тука. Да влезем малко в пророчеството на мината. Саш, къде остави забиля бамбук, бе? А, беше в мине. Обе! Мързи ма да... Аре, бе, човек, влез се го остави, бе. Трябва го съсим. Аз си мързелите. Една с кога загубих и всички торчове и една диамантина кирка. Да, и аз кога е виновен, нали? Да. Що? Как си ги намирил? Кой иска? Абе, остей ги в честа. Заповядай чест. Е, ето, елиминейтите, ето. Твоя честа да ги засееш. Чао, хора. Мисля от майка. Добре. Чакай! Ама ги засей върху санд! Знам, бе! О, няма къде друга, бе. Ще ти наблюдавам. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Човек, то са един на шагара, макарън. Написал в коментари, сигурно му се опира. Еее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 еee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 e
Ти ми викал, че ти е розе. Арве, Наско, ари мина. Аре. И това е мой човек. Чакай само да се правя тук. Опа, не, езика ме. Ето това. What the fuck? Чеки! Имаме ли храна? Да, аз имам пържоли. В честа има пържоли. Бързо отиди. Аре, къде е хвана? Сигурно въздурбирате с автор на клипа и да писал Робом си. Копели само като почитав мечка си. Копели само като почитав мечка си чеше късните падна от снято. Пам диша. Аре, елиминейте тарела. Чакай, ще стане епичен, бе! Ще да бъдам. Този клип е от 26 юли, има 86 000 гледания. Баш ти малко. Много малко. Ти лут ли си, бе? Ела тука, бе, минете. Киски има епичния панталон. На акане. Аре надолу. Аре. Трябва да се изпърдим. Обаче човек ми потърси айтемите. Ще търси в дънжен айтемите ми, пък аз ще си... Аз я кажа някакво бутавам дупстеп. Нещо интересно. Например... Чакай бе, лодка бе, лодка бе! Давай, ще ми търсиш чай за мите.
Молито за подята. Ела е тука. А, я виж и тука някъде. Добре. Аз ще ги имам и тука. Настя, не искаш, ще правим ли какво? Не. Не знам, бе, човек. Аз съм много други политици, които да правя, бе. С не съм в... Ето с вами направи ли, бе? А, да. Е, браво. Аз майстът ткам тази предиш и искам да почна 0-2. Наистина? Да. Еми, какво почвай се? Само той са на ви. Еми, ако искаш, почвай се. Ой, бейби! Баф, мейби! Това е поздрав за него. Баф, бейби! Бай, бей, Търси ми, айте ми, тебе. Търси ги, бе. Ай, нас... Ти кажи, дух с теб, бе. А, мога да спеш ли, бе? Не, знаеш ли? Оп. А, аз знам, аз какъв е Фрашкан. Фрашкан съм аз. Човек, доктор пристава ли? Да. О. We want best drop. We're good. На нас е имало гол, защо не сме взели? А кто е? Кое е басиахто? Чек на гола, може да цъкаш. На кое? Лез Google, после след типа. А, да, бе, знам го, знам го. Може да правиш? Играеш ли на игра? Да, бе, в, нали, на Google написа заради олимпийските игри. Не, аз имам нищо. Еее. Искам отново. Чик, тука ще има диаманти. Скикове. Иди прилича на... Йес, обсидиан! Йес, намерихме обсидиан! Аз ще го... И двамата да копиме. Само... Ето с... Тъпа вода. Кома цепи, бе? What the fuck? Бой... Не да ли си годин? Бой, бейби... Я че някой бой. Няма бъде. И ще обира кола. Събери обсидиан, бе. За коне! Мислен чайник е за бордал камада, бе! Не е вярно. Той не е нужда за пикня. А ти ако чупеш, падне ли, бе, ба? Да, не дей, бе, не дей! Не чупи нищо, бе! Е, да не трябва да чупя, бе! А говоря, че обсидиан чупи, говоря, че не те с долу не ги чупи. Що ти има лава по тях? Ко правиш, бе? Абе! Аре спри се, бе! Ко се легавиш, бе? За клиштонта. What the fuck? За ко съм фала? Ко стана, бе? What the fuck? Чупи с мен! По-бързо стане. Не, но и също. И който го щупи първи за него учил. По принцип е така. Колко имаш? Аз имам две. Аз имам две. Човек, за кого ми на вето му го беш чупил? За кого ме може? За кого те ме може? Падна ли бе? Не.
Не чупи едно и също. Приеле, разбрахте ли? Да, всеки епизод се кара за ти. Какво са? Всеки епизод се кара за ти. Те ли го забирали? Не. Това за кеф. Ти колко имаш вече човек? 6. Аз имам 4. Колко трябва? Ами ти колко имаш? 4. Аз 6, още 4. Още 4 не трябва. Вече имам 5. Аз към имам 6, колко имаш? Аз 7, и той трябва ще чупим, не? Аре. На втори път. Фу, аре, сега къде ще отидем? Аре, в изоставената мина. Аре. Майко ми е какво къде е. Хареса ли? Тази мина е била изоставена от нашия драг приятел Ноч. Мони по земля и лъпи. Мина, мина, земля. И залага ми е едно хубаво. Мони по земля и лъпи. Аре, лъпни ме, човек. Даниеле, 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 Нинджа Сага Фен. Хора да знаете, Нинджа Сага е най-тупата игра на света. Че Христиан звъни на Наско и вика, Сашо много яки клипове прави. Да, че той само ТВ гледа. Какво? Ами, викам, че той само Хриско само тебе гледа, никой друг не гледа. Говори, Хриско е един бълък, ако знаете. Голям ме не гледа. Гледа, голям ме рука. Само твоите клипове гледа на нас, никой не ни е гледал. Не, я те не обкарам. А че, те са единствената ми. Нищо да не. Мисля, че защото аз не го обиждам. И ко си я взема, а не? Ти лошо, момченце. Защо всичко тук е натрупано с грабел? Къде има грабел аз? Арве, няма ли нещо интересно тук на мината? Нещо така, по-така, няма ли нещо забавно да не трябва да изоставя на мина? Тук е тъмно, но няма нищо. И тук там. Ама може да има чаш мина. Е мал дънджен човек. Да, нали го гледахме? Аз си го украл. Нещастно. Абе, нали го гледахме? Ох, че предам трябва. Давай се чуп. Да. А вярно чуза. Чудеса. Чудесно начало за клипа. Чудесно нещо за клипа. Това беше много достъбено. Имам чувство, че се върча в кръг. Сигурно можно да продам и да правим преди нова. Ай, тук се скрещам беше. Да. О, ние насам натам сме гледа. Кой има? То няма нищо, е. А, да. Ръчо пара, да, лопо. Колено си, бе, Наско? 25. Аз съм курви.
Така, аз тук обирам малко голде и малко айоне. Аре, аз спирам епизода. Що? Бой, чуете ли чалгата? Чува се някаква мелодика. Чик, дънжем, който не сме търсим, той се оставя на мина. Тъля. Някак се знаеш, че тупа минимум трябва да е 40 секунди. Кое? Тупа минимум трябва да е 40 секунди. За кво? И така ми е, защото на интерто на цялата се има 15 секунди след. А, да. Знаеш какво, човек, нямам турчва и не мога да. Аз така обирам кул. И че ма дразни тази шиба на вода. Аз не искам да чуя три клипа. Ох. Аз вчера също. Не теж качи четвърти. Ей, за Варна влогър, за какво там? Обаче аз първо ще комуницирам с Лем. То сигурно ще бъде качен утре. Този клип е правен на 20 януари 2001 година. Стана пожар. Къде е? На... тук в минута някак си. На Филипините. Филипините. Вау! Колко е оригинално. Не трябва да кажа нещо лошо. О, мъгъри! Напуши ли се много, е? Да. Ата, ооо, как ми лагна, здраво! Не, твърдо ти лагна. Ще кажеш ми... Аре, бе! Ни цялата, тъга че тъпото цялата е застава на мина сме преровили. Чакай да е някаква по-голямата се оказа гати пробада. Майно. Сега трябва малко да говорим тук малко по темата на Томас Пича. Аз излязох. Защо? Защото не искаш да слушаш темата за Томас Пича. Тома! Томас! Тома! О, не! Домас! Доматус! Пак не ми че? Доматево! Краставичево! И на така нататък ме поздравя. И отново здравейте! Малко се улях, има страшен лак. Малко се улях. И Poison, Maker, това е твой град за живеене, който е домата в Кръстовича в Турция. И аз спирам епизода. Аз това беше. И това беше дано да не ви е харесало. Не чао. И не чао. От другата година. Ба. И всяка година, през година ли ще правиш клип? Да. Още не съм спрял и... До другата. Тази ти още ли снима? Да. Еми, че от кога ще даш на клип? Хубаво нас е. Айде спирай клипа. Аре бай, бай хора. Чао. Аре бай и... Да. Извинете! Ох, извинете, че стана този бък, но... Просто... Рано 77 е този главен разговор, за ти така стана. Няма значение и да, и аз ще спомена този епизод. Довиждане!